Уре и чакам, брат, тя изнъж ма пи. Пак ли нямам пари за оръжие? Ме купиш. Тодор Йорен те последят. Ще имам пари да купя. Си клир. Ей. Чувай, Саша. Аз ще ги гърбя с ултимейт. Кой стреля, бе? Спайк. Spike down, attacker spawn. They are in their spawn. I'm leaving. Брат, как тайминга, когато се обърна да бягам, брат? Кай он мид. Лонг. What? Ще трябва да са лонг и сайт. И гараж сигурно може да има. Spike planted. Няма гараж. Минус 90 е сайфъра. Сайфър е лоу. One enemy remaining. До теб е някъде. Отляво. Отдясно ти де. Дясно ти. Last player standing. Дано да от С и... То пък нашия няма смолкни да мога да ги утна. Nice raise. Short damage. Тия shift са така on side. Any help on site? Thank you. Let me drone. I hit one, I ult. Моля ви се. Не мога да прескочиш. Spike planted. Оу, shit, виждам се. Below me. Last player standing. One enemy remaining. То се едно. Колко направи ти, бе, брат? Никой не чакам. Нали ти го щупи, бе? Heaven. One enemy remaining. Ай, той пак старли и той. Out of charges. I have heal in 5 seconds. Come. He's there. Here. I have heal, come. Raise. Race, come the fuck back and let me kill you. No one escapes my Взяли го искаше да скочи и той, бе, брат. И той да скочи, брат, сайфъра. Let's go, see. scanning Врата ahead. с спайк. Чакай да сканирам. There they are. Видя ли го? Там ли са? Ценг. Айде, 75. dead. 75. Ценг. Ай пак. Оп, dead. Шит. Сега не можеш чупа Горе трипа. скочи. Сега не можеш чупа трипа. Ушно се качи горе. О, хедшотнах някой. Ма убийте го, да. Here. Паралите му нещо. Do you have grenade race? He's here, he's in the corner. Yes. Спряме играта! Хедшотнаха му, what? На едно HP, минус 90, 90, джет 90. Джет, Саше, Анди! Да, спокойно. Гледах някъде другаде. О, мага, брат. Найс фрикил. Брат, гледай, си мерника. Reloading. Брат, One спуснах enemy го, remaining. той е много бърз. Ти дори не мислиш, брат. Това е маркет вече. Good job, Рейс. Малко се притеснявам. Брат, какво правиш? Ти... Той ония кросна отляво, ти стрелна 2 пъти след това, брат. Fight the man. Някаква джет презарежда, убива твоите. И аз креща, че е на едно HP, брат. Не да трябва да хедшотнеш. Кажи. Малко спа. Yeah, we are all going A. Don't worry. Уф, това... О, прескочи ги, найс. Това рейна ли беше? Флашня ли? Не я видях. Аз съм от лявата стена. I'm revealing side, let's go. Let's go. Поправи, кой почака то? Ето. Behind. Omen behind. Бягай. Омен, Омен бихай behind. нашата... Какво значи Omen behind, бе? Main. Скоро идвам горе. Или short вече.
Нямам, презареждам. Last player standing. One enemy remaining. Айде. Брото вика behind. Браво, бе. Тия, що са скрили се от стрелата ми? Reina should check it. I think Reina should check it. Ah, now it's my fault. Now it's my fault. You didn't. Okay. You didn't. Fuck. Ясно? Няма. Някой късо. Някой смолка, my guys. Revealing In the area. smoke maybe? I'm revealing. Опа. Той помпа! Spike down A. Найс, рейс. One more side. Jet should be there too. One enemy remaining. Та, ков, как ги лепи, бе? Ясно, бе? Ясно отзад, бе. Виж, купил си новия нож и какво? Як ли е? И плант назад, да не му е удобно на лонг. Ох, майко. Какво се прави, бе? We win, we survive. Долу шорт ли? О, там е, отсреща. Мале, и ние имаме Рейна. Can I move off? Revealing area. Can you smoke, nice. Oh, Как не умират? Как не умират? Ков! О, подарих някой. Да спад, спомпай. One enemy Найс. remaining. Браво. Не знам къде е последния. Горе. Браво бе, така се играе. А, ето и когато взема кил ще Freedom открадна and the ревайва. Ала да Who are we си to disobey? Браво, гайс. Много добър лут направих. Много добър плей. А, каквото искаш да кажа, че той се телепортнира с улта пред тебе. Да, обаче аз бях улта, аз бях с улта. И тък ми свърши улта и тръгна да го стрелям, а не чаках той да спомпа и... Маска са. Все, тък му си изстрелвах. Защото аз го чух, че е зад нас, нали? Да, и аз го гледах през цялото време, ама бях в анимация, брат. И той се възползваше. Сега ще видим. Бъдете готови да стреляте. Scanning Can you ahead. smoke? We go in. Фу! Мале! Най-изложено го. Охо! О, някой има сайт. Умря сайт. Плантвам, после ще дрона. Смока, Анди, пред теб, да. Горе, скачи, горе. Deploying drone. Фак, качих дрона. Аз съм най-добрия. Няма никой горе, гайс. Трудно се качи дрона, бе. Да. Трябва първо от кутиите и после... Той с помпа, затова е там. One enemy remaining. Оцелил съм го. Охо, почивка. Ой... Spike down A. Revealing area. I have the spike. Ой, той вдясно ли, бе? Не, аз не разбирам, що го пазят толкова яко. Айде, ще ме убият отзад, бе. Чай, what? Те умряха ли, бе? Last player standing. Къде е? One enemy remaining. Good job. What? Attackers win. Браво, гайс. Correct and hunted. Thank you. Я дай го промо. I could use a drop. Thank you. Ще влизам. В тази игра най-малко съм стрелял с стингер, между другото. Sound Значи... Нека така да се оставим, май. Мамко. Не мога ги затворя сега. Можеш ли да смокнеш, ме? О, инспектор. Трима. Throwing net. Фана ги много. Твърлим C, Q. Нещо имаш ли? Свърши. Reloading. Watch mid, No бро. surprises.
Може да стрелям толкова далеч, бе. Брат, цяло ми. Spike. Gun here. Мисля, че е в смоко ли? Не знам къде. Drop in a smoke. No escape. Има ли оръжие? 10 seconds left. Gun here. Не мой да убий двамата, не? Може? Ако пикваш така. Чак. Едно, две. Оф, closing. Run gun. Айде. They still won it. И с 4 първо какво? Брат, да виж да вземем вандала, ама изгубихме и фантома. Не знам. The fuck, man? О, има на бълът. Това говори ли нещо? Да идвам ли? Какво? Ми не още, май. Да, идва. Май на Spike спортия planted. Sky. Браво. No escape. Обо. One enemy remaining. Браво. Елбо. Някой да... Лезе, там! Over there. Сори. Браво.น่ารักชะมัดเลย I could have if someone. Could I have a drop? Thank you. Wow. I can buy you a shell. Go ultimate. Listening. Come on then. Listening. Sound sensor up. Yeah, catch. Що това за нас? Reloading. Ти са на бут, бе. Мид? Няма никой ми. Мид. Има. Остай ги, бе, мид. No peeking. No escape. Трима. Мой. Пихвам. На, бро. Pull them to their grave. Reeling them in. Reeling them in. Не мога му помогна. Да. Мен ще убиеш. Ну, големи позиция. Spike down mid. I know exactly where you are. One enemy remaining. No Уф. charges. Постъгни на същото място, което Да, ми... така ли? Аз мисля, че отляво. Barrier Да, deployed. върна ме, бро. No peeking. Също се тук ще се скрие. Взе оператора, брат. Империя. Watch B, bro, please. Can you go B? 30 seconds left. Имаш оператор от ясните, да знаеш. Той го взе. Няма, той го взе. He's here. No escape. 10 seconds left. He's near, he's close. Стига, брат. Това е много смешно. Дадоха ми оператор, брат. Сега стана. Мале, това е лошо, май. Ама не, ти се усещаш тази игра, така че май ще ги убиеш. Брат, защо ми каза, че съм сап? Не. Не. Sound sensor up. Нямах това предвид. Лошо за тях, имах предвид лошо за дрон. Do you have drone? Няма дрон. Има дрон. Този е там. Брат. Най-добрия. Ти отиваш при най-добрия? Ау, Саша е най-добрия. Извиня. Стъмваш Саша, брат. Саша, дясно, Саша! Refreshing. Last player standing. Shit. Опа, Саша е powerless. Аз нямам нищо. Колко са Саша? О, всички. Мид, all of them. Гайс. Плашен съм. Ти ги гледам от другата страна, мид, моля се, да. Аз ще гледам със Саша. Флашвам. Давай. Ляво, Саша, ляво, Саша, ще го найфнеш. Брат, не знам какво.
Саше, брат, ще ме убиеш. Оп, операторът. Фащам го с мрежа. No escape. Но И Сашо и него го фаща. Айде. То оператора е. Също го бейтва. Оп. Бейт. Оставям да се живурка малко. Тая джет къде е? Май маркет. Как си плантна вази шефа, брат? Spike planted. Дрон дис, бро. Дрон. Така... Не е мейн. Окей. Good job. Nice. Куваме лад. Намек трябва да сме по-добрите просто. Добре, сега ще демонстрирам просто. Давай. Трябва да локинна. Да, чакаме те. Имаш време. Трябва да локинна. Но як пистолет. За първи път го виждам. Но яки пистолети, гайс. Цел сме спонсорирани, брат. Мув! Throwing net. 5 човека на десен. ножа. Ма давай. Ето и първия. Дясно ми. Дясно ми, убийте го. Монтал. Добре, найс. Горе, зад мен, горе. Бекър. Смолка умря, найс, дед. Listen. Оп, шипи ми го, даче е късо. One enemy remaining. Найс, другия горе на стълбите. Nah, like some. Брат, стрелям. Помести се. Мейн маркет. Да, а само ми смолкни топ мид. И Топ мид. другия си го пази. Другия го няма. Другия къде искаш. No money. Jet push B main, please. Drop in a smoke. Браво, Анди Вудс. Throwing net. Маркет няма. Фул блайнд съм. На сайт няма. Къде е, бе? 86. Това вече е смешно. Много некомфортно обиколих целия сайт, нямаше никой. Planted. Минус 90 на Cypher. Ей, ще му убийство вандал, бе. Minus 90 on Cypher, minus 40 on Harbor. Nice. Wow. Player Не standing. можа да презареда на време. Торн, как го загубихме така, бе, брат? Ето тук, за тази кутия. За тази кутия. Стрелнах два пъти Team Ace. и си продължихме напред и тя се оказа, че е била там. И съм оцелил само с един патронка, стрелнах два пъти на същото място. Show me where to go. Не мога да влезе на сайт. Дайте да играем на друг сайт тогава. Let's go. Значи, Sky си е там. KO е мид, май, Harbor е мид. Значи от тук ще дойдат поне двама, брат. Не знам. Мислите ли да вентърнем всички хол, просто е обълви. No escape. Сайфър е тук, брат. Той не видя 10 човека, всички ротейтват. Наш смол. I've got your trail. Sound sensor up. Къде е Сайфър? Дай там. Почнаха му, брат. Браво! Pull them to their grave. Nothing there. Няма нищо там, брат, да знаеш. Throwing net. Много човека фанах, брат. Listening. Брат, кой прави това? Фу! Аз що не съм чул, че ли фюзът? Не знам, защо не го шипих това, ама аз защо не чух, че дефюзват? Let's win and get out of here. Аде, и аз не съм чул. Никой е. Лигата е. Репорт ми. Of course, bro. I already reported you. No No problem, bro. no No,
shit. One more market. Гледай ляво. Гледай ляво. О! Елбо има ли? Няма ли? А те... какво? Той не ще ги убива. Planted. Sound sensor up. Абе, ей! Sound sensor Не, up. не мога, аз не мога просто да си тейкна тайно и да се опитам да има. Sensor tripped. One enemy I dare remaining. you. Pull them to their grave. Ultimate ready. Nothing there. Throwing net. Drop in a smoke. А, не съм го фанал. Той косна смолка. Let me get that close, and you. Много пресня тук, брат, ляво. О, затворих те, брат. Reloading. Влизам. О, вътре! Spike down A. Атка, дай, стой смешно оръжие. Не те видя, не те видя. Ето е главата. Ето е главата, веднага. Найс, ето е главата. No peeking. Last player standing. Unsuppressed. Найс, супер. Найс, цъка двето. Drop in a smoke. Едно, две, найс, идеално. One enemy. Найс, дясно, дясно. Heaven, here, blink. I got the spike. О. Бро, 3, излизай. О, шит! О, Кой е тази стена тук, бе? аз вече напикавам. Тук трябваше да джумп спотне, брат. Spike planted. Ляво. Мало дясно. Оху! Калмейн! Беше Калмейн! Да Ами, трейнем, топ бе. смит, топ смит смоук. Топ смоукс, топ смит, аз ще играя. топ смоук. Топ смит, Топ смоук. Значи, ако искаш ти отиди, аз ще мина през мейн обаче. Ще тая Рейна много ма кефи да убивам тук. Лоу. Анди с Спайкс... Не, Или аз само ще ще му смоукна смокнеш, топ мид. окей. Little two. Тео, can you go top mid with Phoenix? Yeah. No peeking. Оп, това е рушито. И малко тя. много демидж ме направи, бе, човек. А, умирам! На едно HP! О, едно HP! Едно HP! Добре, че броница речаржна, брат. Да, Тео, don't block me, А бро! защо си смокнал там, бе, човек? Нашия човек е там, бе. Night night. Yeah, catch. Ult's ready. Брат, това не си стреля без него. О, what? Last player standing. Fuck, man. Ясно, да. Ей, ляво. Мале! Defenders win.